Минало едно време 3 неразделни приятелки – Даная, Бела и Кари. Те живеели в едно малко, весело градче, където всички се познавали. Даная била любопитна и обичала да чете книги. Винаги имала нова история, която да разказва. Бела била усмихната и много добра. Тя първа помагала на всички в беда. А Кари била смела и обичала приключенията. Често водела момичетата на разходки в гората. Един ден трите приятелки открили в парка малко котенце, което се било изгубило. То мялкало жално и изглеждало уплашено. Да му помогнем. Ще проверим в книгите ми как се гледат котенца. А аз ще попитам хората наоколо, дали не са го изгубили. Те заедно се грижили за котенцето цял ден. Дали му вода, играли с него и го успокоили. Вечерта една жена дошла притеснена и попитала дали не са виждали нейното любимо котенце. Приятелките веднага го предали и жената ги благословила за добрината им. Вие сте истински героини